представя тази песен, но тя знае повече за тази песен, отколкото аз. Аз просто го тествам колко е снощен, няма проблем. Следващата песен е втората песен, която написах съвместно Кан. И тя се казва "Гласовете на нощта". Тя е доста секси парче, така че се надявам да се отпуснете. Не, стоп! Знаете ли как кихат фъстъците? Кашу! Гласовете на нощта. Chega
Моля ви много силни аплодисменти за мъжкия вокал на група Кам. Милфи! И още по-силни аплодисменти за нашата самодива Рая. Които чуват на 17 май в София обаче, който иска да дойде до София, при черепите ще въртим прасе. Заповядайте на прасе с Кан на 17 май, имаме много як постер за евента имаме. Тони го е направил, нямаме търпение да ви го покажем. По някое време, другата или по-другата седмица ще пуснем събитието. 17 май, запишете си го. На прасе ще се направим. И всички хора, живеещи в Пловдив, да дойдат също. Вземете отпуска. Болничен. Ако намерим прасе, ще го направим ли тук? Ако искате, може тук да направим едно прасе. Айде! Вие искате ли прасе с Кан тук във фабрика? Еми ще го направим и тук, значи. Няма какво стане. Абе, в Пловдив прасета има ли обаче? Ти бяхте сметка. Добре. Дай ми още 20 минути. Това исках да чуя. Айде на здраве!